Здравейте! Сега в този клип ще ви покажа как да си направим сцена. Сигурно вече знам, че всички ме знаете, че се казвам VSODU Remake Editor и ще ви качвам клипчета по ваше желание, какво да правя, мога да правя всичко. Мога да правя всичко, каквото пожелаете. Разбира се, вие да искате. И сцената си правите къща, както моята къща, аз отгоре си правя сцена. Морска сцена им се вика, две мои колежки по това, приятелки, ми помогнаха да го направят, нали, да се опитам да направя сцената и да го кача в YouTube. И сега да започваме. Добре. Ето сега направихме, нали, това. Малко надолу слезем. Ще пуснем водата от третото купче насам. Само да се сменя лицето, че там да трябва да оставям. И ще ви правя. Найди бе. Нищо път не се против водата. Добре, успокоихме водата. Малко тук. Малко ме е страх, че поводът от подходи върху моята къща. Но става. Добре. Качвам се. Така. Сцената се повдига така нагоре. Сцената се повдига така нагоре. Трябва да се взема стълбичка. Това ще стане. Добре, ще стане. И добре, ще направим стенчката. Ще направим стенчката. И добре, това беше за сега. Ще вземем следващия епизод, в който ще пея сценчката. Много да ви е харесал днешния епизод и следващия. Добре, благодаря ви.